Здравейте! Днес на 12 септември се очаква Apple да представи новите модели на iPhone 15 и 15 Pro. Така че нека да разгледаме всички слухове за цветни опции, като започнем с 15 и 15+. Очакваме стандартните черно-бели опции, които Apple обикновено предлага на всеки начално ниво iPhone, но тази година се очаква жълтото да бъде опция от първия ден. След този хубав и наситен ярко-син цвят, който Apple не е предлагал за iPhone от години, единствените нюанси, които сме виждали наскоро, са нещо като матова, избелена светлина блуз или по-тъмни нюанси, които просто не доведоха до цвета, който много хора искаха. И накрая има този коралов розов цвят, който е доста уникален. Не сме имали нюанс като този от iPhone XR през 2018 година. Всъщност, цялата тази цветова гама е почти точно същия като XR, което повдига въпроса дали ще има продуктова червена опция. В момента няма изтичане на информация или такива слухове, потвърждаващи червено в деня на стартирането, но това не означава, че Apple няма да представи цвета по-късно, както направиха с iPhone 8. Всъщност имаме слух, който предполага, че Apple може да представи допълнителен цвят през пролетта. Те правят това последователно през последните няколко години. С iPhone 12 те добавиха лилавото през пролетта, а с iPhone 13 беше алпийски зелено и след това жълто с iPhone 14. Но вероятно iPhone 15 ще получи светло-зелена опция през пролетта на 2024 година. И един от най-вълнуващите слухове е, че Apple ще започне да включва съвпадащи по цвят кабели с iPhone 15, подобно на това, което видяхме с най-новия iMac. Това би било голямо отклонение от белите кабели, които идват с всеки iPhone. Сега нека поговорим за iPhone 15 Pro и 15 Pro Max. Apple обича да предлага тези модели на по-високи цени, в по-приглушени цветове и тази година няма да е по-различно. Очакваме обичайната космическа черна опция, въпреки че това ще бъде по-тъмен нюанс от 14 Pro. Вероятно, защото ще има нов сребристо-сив цвят, нещо, което не сме виждали от iPhone 7 насам. Ще има и изцяло нова опция за титан, която вероятно ще подчертава промяната на дизайна от нераждаема стомана към титан. И накрая тъмно-синьо, което изглежда доста подобно на това, което видяхме на 12 Pro. И сега това накара много хора да се чудят къде е златото. Предлага се на почти всеки водещ iPhone през последните 10 години и по някаква причина Apple се отказа от него през 2023 година. Странно решение, като се има в предвид, че това е най-популярният цвят в Китай, пазар, където iPhone стана много популярни. Така че това са всички цветове, които можем да очакваме, за да видите разкрити само след няколко часа. Благодаря, че изгледахте до края. Това беше всичко за Apple.